Не ми е идеята, нали, държавата да не изхранва, но и като цяло сме много потиснати. Самите добавки за деца са много малки, за трето малко повече. Те дори не стигат за памперси, ако трябва да сме честни. Да не подкрепям, нали, които всички чакат само на добавки. Разбира се, трябва да се работи. Великденските и коледните добавки се взимат от хора, които са с най-ниските доходи, но една част от тях имат и допълнителни доходи. Било то апартаменти под наем, било някакви други доходи, което не е справедливо. През 2000-та година приехме закон за закрила на детето точно поради тази причина, тъй като до 18 години всяко едно дете би могло да попадне в презумпцията на уязвимост. Когато говорим за помощ на уязвими групи от хора, е добре държавата да има конкретна ясна политика и е добре наистина да има регламентирани правила, както правиме в момента в самото законодателство. И да, ние ще го подкрепим от ВЪЗРАЖДАНЕ, защото това е правилният подход, а не тук да става пазарлъци всяка година, когато наближи Великден и Коледа.